Момче, твоята премиум детегледачка е тук. Здрасти, Сладор. Ох, изцапах се! Ей, какво става вътре? Чувам ляскане. Най-веселото приключение тази зима – премиум детегледачка. Скоро в кината. Той ще се върне, нали? Не знаем, миличко. Тогава аз ще го намеря. Никога не съм виждал човек, който да търси мляко толкова далеч. Той е баща ми! Ще го открия! Мисия Мляко. Скоро в кината. Те са майка и дъщеря. Пак ли? Малко непохватни Мърдай, мамо! и винаги заклещени. Спокойно, момичета. Джони е тук. Той е Джони, син, брат и спасител с инструменти. Героят отзад! Дръж се здраво. Замеци заегабема фъс. Ня, нега да расике, и се му циганига геме. Я... Кажете къде е топчето. Средната! От студията, което ви подари Кокоса. Щом не виждаш триковете, значи си част от тях. Да печелим ли? Утре вечер двойна игра, двойна печалба. Ако никой не се усети. Някой си играе с хората. Докато ние чуваме... Този град има твърде много студени сърца и ако някой трябва да ги спре, ще съм аз. Тате, не те ли е страх? Страх ме е, но за това нося брадва. Тогава разкажи им какво значи топлина. С удоволствие. Стоян Колев и битката с... Мразя футбол, мразя видеоигри. Не искам да бъда като теб, тате. Искам максимален блясък. Ало, Ники. Прати го за 2-3 години в Дагестан и забрави. Той е твой син. Знам какво трябва да направя. Той е крехък като клечка. Не искам да ходя там! Моля те, тате, не! Я буду родина и гордиться, ее любить не перестану, и даже за границей. По-силно! Ставай! Дръпни! Давай! Гледай го в очите! Идвам за теб! Ти си следващият ми опонент! 2-3 години в Дагестан. Исус машина! Още от малък Джони Синс искаше да бъде всичко. Космонавт, пожарникар, лекар и реши защо да избира. Хайде да спасим света! От Дисни и Пиксар. История за следването на всяка мечта. Когато бях дете, имах най-странната мечта. Да се запозная с 1000 мъже за един ден. Всички казваха, че е невъзможно. Това лято от екипа, който ви подари най-обичаните анимационни истории, идва една нова мечта, засягаща света с едно ръкостискане. Just keep going, training, be strong people, yeah? A lot of people try to be a gangsters. It's no gangsters. Do be good humans. That's the good thing. Be a strong man. Show your country the best way you can. Just keep